Представи си това. Караш си спокойно и изведнъж двигателят умира. Без предупреждение. Без шанс. Днес ще ти покажа най-опасните неща, които могат да унищожат двигателя ти. Някои мигновенно, други малко по-бавно. Но всички водят до едно – много скъп ремонт. Започваме с нещо изключително опасно – хидроудар. Минаваш през дълбока локва или наводнен път и двигателят засмуква вода. Проблемът? Водата не се компресира. Резултатът – огънати биели, счупени части и край. Следва скъсан ангренажен ремък. Това е един от най-лошите сценарии. Клапаните и буталата се сблъскват и ремонтът често струва колкото нов двигател. Липсата на охлаждаща течност също е критична. Ако изтече внезапно, двигателят може да прегрее и блокира за минути. И тук идва нещо, което много хора подценяват – самото прегряване. Да, дори без течове, ако игнорираш високата температура, двигателят просто няма да издържи. Същото важи и за карането без масло. Без смазване металът започва да се трие в метал и всичко приключва много бързо. Но дори да има масло, ако маслената помпа е повредена или каналите са запушени, ефектът е същият. Няма защита. Няма шанс. Друг сериозен риск е засмукването на чуждо тяло. Една малка частица метал може да унищожи всичко вътре. Сега нещо, което почти всеки е правил. Газ до дупка на студен двигател. Когато моторът е студен, маслото не работи ефективно. И износването е огромно. Лошото гориво също е огромен проблем. То води до детонации. Малки експлозии вътре в двигателя, които с времето разрушават буталата. А ако сложиш грешно гориво, например бензин в дизел, щетите могат да се появят почти веднага. При турбодвигателите имаме още един риск – счупена турбина. Ако части от нея попаднат вътре, двигателят няма шанс. Пренатягането или прекалено високите обороти също е опасно. Една грешна предавка при висока скорост и двигателят се разпада. И тук идва нещо много важно – игнорирането на проблеми. Странен шум, вибрации, лампа на таблото. Това са предупреждения. Ако ги игнорираш, плащаш цената. Същото важи и за ефтиния чип тунинг. Повече мощност звучи добре, но ако не е направено правилно, двигателят работи извън границите си. Интересното е, че дори честата смяна на масло може да бъде проблем, ако се използва грешното масло или се прави неправилно. Всичко трябва да е по спецификация. Лошият ремонт също е сериозен риск. Една грешка при сглобяване може да доведе до повреда още при първото палене. И накрая, карането с ниско налягане на масло. Ако лампата светне и продължиш да караш, това е буквално обратното броене до края. Истината е проста. Двигателят не прощава. Можеш да правиш всичко правилно, но една грешка е достатъчна. Затова слушай колата си, поддържай я и не подценявай малките сигнали, защото в крайна сметка двигателят ти може да издържи години или да умре за секунди.